Николай Свинаров е тук при мен, бивш министър на отбраната. Здравейте, господин Свинаров. Здравейте. Поканихме ви по две теми. Първо, развитието на конфликта в Близкия изток, но и всичко това, което се завъртя като своеобразен скандал отново България-Русия по отношение на полета на външния министър на Русия Сергей Лавров и говорителят на външно министерство Мария Захарова, която според някои експерти и анализатори отново е минала границата на риториката си по отношение на дипломацията, като обвини България в опасна глупост на неграмотни чиновници. Онова решение, с което самолетът на Лавров не беше, т.е. той беше допуснат да премине във въздушното пространство на България, но при условие, че Захарова, която спада в санкционния списък на Европейския съюз, няма да бъде на борда. В крайна сметка Лавров летя през Турция и Гърция. Каква е равносметката, която вие правите? Ответни действия могат ли да се очакват някакви? И какво всъщност може да влага говорител на външно министерство в определението опасна глупост? Не просто глупаво решение, ами опасно. Ами нека да напомним, че госпожа Захарова не за първи път се изказва по подобен начин и с подобен тон, в това число е по отношение на България и властите в България. В конкретния случай изобщо не може да говорим за ответни мерки, защото ответните мерки означават, че нещо трябва да е предизвикано. България 100% изпълнява регламента на санкциите, като допуска външния министър Лавров, а не допуска Захарова. Така са определени санкциите и Лавров като външен министър има специален статут. Друг е въпросът, че в структура като ОССЕ всъщност видяхме за пореден път, че се поставят въпроси и не се решават. Това всъщност важи за всички международни организации. Крайно време е да се премени към конкретни решения в този смисъл. Ще стигнем и до заседанието в Скопие на Организацията за сигурност и сътрудничество, защото вчера правихме различни прогнози и дори допуснахме хипотезата, че присъствието на Лавров там може да е предпоставка за създаване на основа, на която да се стъпи за започване на преговори за мир в Украина, между Украина и Русия. Повечето международни анализатори са скептични. Само преди да ви попитам, разбира се, и за вашето мнение, защо Гърция, защо мина през Гърция и Турция? И всъщност Гърция тук е фокуса, защото Турция е само член на НАТО, докато Гърция е член и на Европейския съюз. Те допуснаха самолета с Мария Захарова. Ами това също не се прави за първи път. Всяка държава има индивидуално решение. И нека да напомним, че подобно нарушаване на санкциите няма санкционна част към държавата, която е нарушила санкциите, които Европейския съюз е приел. В този смисъл всеки има право на собствена политика. Никоя държава практически не иска да разваля отношенията си с Русия, особено във време на война в съседство. Да, предлагам да чуем какво каза сутринта професор Тодор Тагарев, министър на отбраната в момента, защото той коментира цялата тази сага, поредна такава, между България и Русия на едно дипломатическо ниво с остър език. Да видим какво каза професор Тагарев и ще влезем отново в студиото. Българското правителство, в частност Министерството на външните работи, действаше принципно в този случай. Той издаде разрешение на Сергей Лавров като ръководител на делегация за международна организация, която се среща в Скопие, но не и за други лица, които са обект на санкции. И когато е станало ясно, че на борда на самолета има и други такива лица, не е разрешено прелитането на този самолет. Какви санкции може да наложи Русия? Трудно ми е да си представя, защото така или иначе никой държавен представител не ходи по каквато и да било причина в Русия. Тодор Тагарев тази сутрин в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова. Чухте какво каза по отношение на този скандал. Общо взето, господин Свинаров, не се разминавате като трудно да се разминава, визия на разрешаването на този казус. Нормите и изискванията са такива и няма как да се разбере. И са ясно разписани. Да. Добре, още нещо исках да ви попитам по отношение на мнението ви вече за това заседание на ОССЕ в Скопие. Мария Габриел отиде.
Прибра се обаче в момента, в който се появи Лавров, като знак, сигнал, чисто дипломатически, така се разчита нейното поведение. По-скоро намира така позитиви от страна на евроатлантиците у нас. Въпросът е, може ли това заседание на ОССЕ, знаем от програмата, там изобщо няма тема свързана с Украина и войната в Украина, която води Русия. Може ли да е предпоставка за изграждане на основа, на която да се стъпи за преговори, мирни, разбира се, преговори, говоря, и Европа, видите ли, да се окаже като някакъв посредник, медиатор на тези преговори? Ако се прави опит за това, аз съм винаги за, защото... А виждате ли такъв опит? Ами, мисля, че няма как това да подейства за сключване на примирие или споразумение за прекратяване на огъня или за трайно уреждане на проблема при отсъствието на държави, които са изключително важни за това споразумение, като тръгнем от страна участник в конфликта и минем през всичките партньори на тая страна и при балтийските държави. В първата част визирам Украина, разбира се. Не може едностранно да се говори за споразумение, независимо кои са посредниците към него. Добре. Да погледам и към още нещо, което направи впечатление. Едно от ключовите моменти в разговора тази сутрин с професор Тагарев. В контекста на разговора беше включен въпроса за средствата за отбрана. Всъщност сега ще се гласува и бюджета за следващата година. Разходите за отбрана през следващата година ще достигнат 2% от брутния вътрешен продукт. Сега... Това не е ли онова, което имаме от последните години? Има ли някаква новост? Да, няма новост особена. Алианса вече казва, че 2% са минимума, който трябва да се отделя за отбрана от брутния вътрешен продукт. А България е толкова назад в превъоръжаването, че тия 2% едва ли биха стигнали. Всъщност, нашата цел не трябва да бъде да се модернизира армията и нашето въоръжение за 10 или за 20 години, ние трябва за един относително кратък период да намерим механизъм, под кратък период не разбирам месеци, но не повече от 3-4 години, да намерим механизъм за изпълнение на всички важни проекти за модернизация на българската армия и да ги завършим. Сега, аз със сигурност не съм човека, който да критикува или да търси критика към който и да било министър на отбраната, първо заради спецификата на темата и работата, но с тези 2%, казва Тагарев, започваме да модернизираме по-съществена част от нашата армия, така че тя да действа с нашите съюзници, когато се наложи междувременно да се тренира. Извинявайте, ма възможно ли е с този минимум на практика да говорим наистина за модернизиране на българската армия? За какво могат да ни стигнат тези пари? Спомняме си последно преди няколко седмици за страйкарите, за бронемашините, бронираните машини, политическия дебат в пленарната зала, който, честно казано, не знам колко е уважителен към българските граждани. Ами нека да напомним и да има и оптимистични новини. Нека да напомним, че през последните години практически брутният вътрешен продукт на страната се удвои, което означава, че тези 2% са 4% към брутния вътрешен продукт от преди няколко години. Тоест, средствата в абсолютен дял не са малко и може да започне реализацията на проектите. Вероятно, Министерството, в частност и министър Таргарев, са направили добър обзор на всички възможности. Тоест има резон, виждате, в тези думи и може да се стартира наистина модернизиране. Разбира се, би било по-добре. Аз, като човек, който отдавна не е в системата, имам по-ексцентрични идеи. Например? За мен българската армия трябва да бъде модернизирана с мощен целеви кредит, за да се осъществи това... Говорихме го между другото предишния път, хубаво отново да го напомните. За да се осъществи това действително в кратък период, защото света се развива така, че ние не знаем точно след колко време тия въоръжени сили, не дай Боже, могат да ни потребват. Да, и като казвате, че света наистина се движи и съществува по много-много по-динамичен начин. Сега е момента да влезем и в другата тема, конфликта в Близкия изток. Абсолютно в контекста на вашия извод, всъщност трябва да кажем, че примирието между Израел и Хамас изтече и се съобщава вече за нови боеве. Какво ни чака? За какво трябва да сме подготвени? Как се развиват събитията в Близкия изток? Както е далеч, така и не е толкова далеч от нас. Ами проблема, освен че исторически е много отдавна между Палестина и Израел, в частност между Хамас и Израел, не без участието на Хизбула, Иран
и други държави и сили. Но изключително важно е да разберем, че към настоящия момент, като че ли терористите печелят една лека победа. Защото те успяват да отвлекат хора и за да ги върнат, ги заменят с затворници. Да. В този смисъл трябва да признаем, че действително позицията, която има Израел, може да изглежда на много хора рязка, но позицията е важна, защото Израел беше принуден от обстоятелствата да наруши важни правила в дипломацията и в отношенията по тема тероризъм, като например с терористи не се преговаря. Когато обаче искаш да спасиш живота на отвлечени твои сънародници, като че ли това е правилният подход. Едновременно с това, по отношение на реакцията, която света има, редно е да напомниме, че през целия период на съществуването на Израел, а и преди това, както авторитарните режими, така и фашистски, нацистски, социалистически и комунистически режими, по правило са били антисемитски настроени. Тоест, думата режим, независимо каква дума сложиш пред нея, означава, че има вид антисемитизъм в това. Аз не съм специалист по темата и няма да навлизам в детайли, защото няма да бъда полезен на зрителите, но трябва да намерим механизъм да преодолееме в света антисемитизма и действително Израел да получи адекватна помощ, за да може да преодолее проблемите. Дали това може да стане с магическа пръчка, с обособяване на палестинска държава или не, ми е трудно да предвидя. Благодаря ви, господин Свинаров. Ще продължим да следим заедно с нашите международни редактори ситуациите в Близкия изток. Николай Свинаров, бивш министър на отбраната в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, продължаваме с реклама и се връщаме обратно тук, поглеждайки към Народното събрание, но и в скандалите, които вчера се заформиха. Забележете в сферата на здравеопазването покрай избора на подуправителя на НЗОК. Очаквам Мими Виткова и господин Хасарджиев от пациентската организация, Станимир Хасарджиев, директор на Националната пациентска организация, с които да влезем в темата.